Извинявам се за прекъсването, беше много шумно, а и клипът стана много дълъг, затова започвам нов клип до мястото, където бях стигнала. Мисля, че беше за как корените имат нужда да обхванат до определена степен, подчертавам до определена степен, не до степен на разсаждане, почвата, в която се намират. И ако този процес не е до някъде обхванали корените, те няма да плододават, дори да са плододайна възраст и вие да са ви цъфтяли, давали плод в една по-голяма саксия, докато ни обхванат до определена степен на почвата, те могат да спрат да плододават. Това е една възможност, нали, комбинирана с това, което дървото нормално се разтоварва, когато е давало плод повече от неговите усилия. Чрез много силното торене, то може постепенно да се изтощи. Как така, па си го представете като един, да кажем, олимпиец и спортист да дава всяка година рекорди. Нали? Това е невъзможно. Той има нужда малко да се погрижи за тялото си, за да постигне такива рекорди. Това като пример, нали? Ми хрумва да ви го кажа. И така. При въздушните отводи, видях на предния клип, че имам въпрос. Какво също искам да ви кажа за въздушните отводи? Ето сега ще ви покажа два въздушни отвода. Ето два въздушни отвода на портокал Валенсия и на лимон. И двата започват да се обкичват в цвят. Тук в този случай, тъй като това са доста големи клонки, нали, това вече зависи. Може да работите с по-малки клонки, можете с по-големи. При по-големите нали, има един период, когато, да кажем, е обратното. Не е толкова голяма кореновата система и то тепърва дървото трябва да работи в тази насока, да балансира живата част горна с листата, да балансира като корени и поддръжка. Обикновенно, ако не успее, ако сте направили по-голям отвод, аз сега имам опит, знам доколко голям отвод да направя и доколко обем от корени, но да кажем, който не е толкова опитен, който тепърва започва да се занимава с отводи, по-добре е да направи по-малък отвод, защото, да кажем, обема, който от 2 шепички приблизително, напълно ще поддържа една клонка, да кажем, каква клонка, ето сега, като пример мога да дам, една, ето такава клонка, ето такава големина, напълно така за по-начинаещите в въздушните отводи. Сега не е необходимо да са, има повече особености, по-друг вид затруднения, когато са по-големи клонките. И то постепенно си балансира като корени за около порядъка на 2-3 години. Би си балансирало кореновата система спрямо това. Често пъти в хората, които се занимават, нали, които държат разсадници или внасят дървета, много от тези дървета са и въздушни отводи. Затова и са в такава по-малка саксия от необходимото. И ако вие избързате да ги сложите в един голям съд, ще стигнете до проблема, който обясних с баланса на корените. Така че сега за някой, когато види това растение, може да каже веднага го слагай в по-голяма саксия. И ако човека стопанина го послуша, този някой, който му даде такъв съвет, той със сигурност ще сбърка, защото е вероятно да загуби растението, ако избърза в такъв момент. Аз лично, когато съм предлагала, аз не предлагам толкова много растения. Те са главно растения, които от въздушните отводи за цел, които намалям големите, а не с някакви трайни продажби, които правя. И така, нали,
трябва да внимавате да не свръх големи саксии да не слагате в този случай. Аз съм си купувала други сортове. Нали, примерно, ето сега ще ви покажа. Имам тук един калмундин, мисля, че се казваше. Това е растение, което съм го закупила като вид и евентуално да правя присадки. Защото аз имам и друго хоби. Мисля, че съм го споменала в групата за бонсаи. И към друга насока работя, не само към цитрусите, но нещата, които казвам и качвам в тази група, не са свързани с бонсаите, а основно като нормални дървета да се развиват цитрусите. Малко се притеснявам, сигурно съм на моменти се прекъсвам, може би да съм изтървала някои неща. Ще се опитам така постепенно да ви дам още съвети относно цитрусовите дървета.